559 души с коронавирусна инфекция през изминалата седмица 21-27 март в област Шумен. Това показва данните на регионалната здравна инспекция. Сред заразените са 8 деца на възраст на и под 18 години, едно от които е бебе, момиченце от село Златар. В шуменската болница в момента са хоспитализирани 259 пациенти, от които 238 с положителен тест, а 21 очакват резултати. В интензивно отделение са 9 пациенти, 7 от тях са интубирани. За изминалата седмица са изписани 151 души, а приетите са 175. В периода 21 до 27 март починалите пациенти са 20 на възраст между 40 и 91 години. Мъжете са 9, а жените 11. Под карантина в област Шумен са 1712 души. От днес отново ще е разкрит COVID сектора в онкологичния център с 20 легла. Това става и след издадена заповед на директора на РЗИ Шумен.